Колко пъти цъфтяха дървята. Колко пъти съхнаха и пак на пролет издърпваха из земята черните си снаги. Развиваха зелените си шуми и протягаха към небето ръки. Колко пъти без тебе посрещаха дните, невидяни от твоите очи. Колко пъти клюмваше слънцето на върха на тъмната планина. Търкулваше се по рамената изморени и падаше в пропаста. Някъде в полите осойни между днешната глъч и утрешната тишина. Наставаше безмълвие. Ни вопли, ни шум на реката, ни хора по плетища шушнеха, ни каруци блъскаха кълдърама, ни птици се чуваха, ни съскането на жатварската тежина. Също когато майка вечер разплиташе дългата си черна коса. Помръчкаво беше и селото спеше. Глъхнеше нашата махала. А тя тебе в дремливите си очи мяркаше, в танцуващия пламък на свеща. За стъпките ти се ослушваше и то се присещаше колко време беше отминало. То пак се отнасяше. Пък живота течеше като река.